мислят по въпроса Барак Обама, Меркел и Камерън? Моля видео! Внимание! Всички прилики с реални лица и събития в рубриката отговарят на действителността, за разлика от мненията и тезите, изразени в нея. Те са плод на художествена измислица и не съответстват с вижданията на реалните личности. Когато Бойко ми беше на гости в Белия дом, Декември, му казах, че ще вземе да стане пак премиер, както аз победих два пъти. Само дето на мен никой не ми намери досието от КГБ. Съвсем затваряме границите за българи. Освен за социални помощи, ще дойдете тука да ни развалите и изборната система. Тия българи всичко развалиха с техните интриги. В Костинброд печатахме заемите за Гърция и Кипър. Ако българите не се разберат кой да управлява, ние винаги може да помогнем. Имаме дългогодишен опит. България е тръгнала по нашия път. Само че в Северна Корея даже не си правим труда за избори и смяна на правителството. На България предстои бляскаво бъдеще. С минимална заплата от 1000 лева аз се замислям да напусна Франция и да ида там. Само се страхувам Жерар Депардио да не ме изпревари и да замени Русия с Перник. Браво, браво, България! Изборите ви все повече приличат на нашите, а както е тръгнало, скоро ще изравним и цената на валутите си.